Това е Копривщица, малък град в Западна България. Тих, спокоен, известен още като единствения български град-музей. Може да се похвали с 388 културни паметници. Преди 150 години обаче, тук един изстрел променя историята за винаги. Поемам натам по тесния планински път, който в днешно време свързва двете места. Минавам през Панагюрище, Стрелча и не след дълго пристигам в Копривщица. Това зад мен е Калъчевият мост, именно на който гръмва първата пушка през Априлското въстание. И за да ви разкажа за него, се връщаме над 200 години назад във времето. През далечната 1813 моста е изграден изцяло на разноските на един местен хаджия, Найден Калъчев. Век по-късно мостът е обновен от правнука му, Петър Калъчев, през 1913 година. А защо започваме от тук, ще разберете след още малко предистория. Както може да видите, самият мост е кръстен първа пушка, макар че официалното му име е Калъчевият мост. И някак си нереално е да си представи човек как преди близо 150 години тук са стояли въстаници, които с изстрел са повели Априлското въстание. След предателството на събранието в Оборище, турските власти първоначално подценяват мащаба на въстанието и изпращат само няколко заптията, за да арестуват бунтовниците. На 20 април 1876 започват арести, но някои от водачите, сред които и Каблешков, успяват да се укрият. Майка му разказва, че още от сутринта идват да го търсят. Когато пак идват начело с Недже Бага, Каблешков бяга през задната врата, а пък тя черпи заптиетата с кафе и сладко, казвайки, че той е болен и скоро ще се върне. Малко след това Каблешков се завръща и свиква комитет, където взимат единодушно решение да обявят въстанието незабавно. Датата е 20 април 1876. Въстаниците се разделят на две групи. Към 10 часа сутринта на Калъчевия мост Георги Тиханек, местен революционер, прострелва в главата турското заптие Кара Хасан и с този първи изстрел дава начало на въстанието. Намирам се до паметника на Тодор Каблешков или Тодор Каблешков, както ви харесва повече. А това зад него е къщата на Тодор Каблешков и именно тук той е написал така нареченото Кърваво писмо, с което дава начало на Априлското въстание. Всъщност, говоря ви пълни глупости. Кървавото писмо не е написано в къщата на Каблешков, а в къщата на Павел Хаджи Симеонов. А защо му викат Кърваво писмо, веднага ще ви разкажа. Но преди това искам само да вметна, че ако искате да научите повече за живота на Каблешков, Бенковски или друг български революционер, както и всичко друго свързано по един или друг начин с историята на България, бих се радвал да се абонирате за канала ми. Когато бях ученик, тези теми ми бяха доста скучни, дори неприятни. Но сега, минавайки през тях на две колела, е някак си доста по-вълнуващо. Също така пуснете и по един коментар за каквото се сетите историческо, което бихте желали да видите в бъдещо видео. Та след избухване на въстанието, момчетата се насочват към местния конак и го превземат. Малко след убийството на Мидюрина, или така наречения османски управител, Каблешков отива в къщата на Павел Хаджи Симеонов, взима перо и с кръв от убития написва прословутото Кърваво писмо до Георги Бенковски в Панагюрище, за да обяви началото на въстанието. Писмото е пренесено от 19-годишния Георги Салчев, който изминава, забележете, 5-часовия път само за 2 часа. Но точно преди Панагюрище конят му издъхва от преумора. Това е супер впечатляващо. На мен ми отне между половина и 1 час да стигна с мотора от Панагюрище до Копривщица, а той го е взел с кон за 2 часа. Това не е единственото Кърваво писмо. Няколко такива са разпратени и до други населени места, като например това е изпратено чрез Никола Караджов до Клисура. Между другото, именно той се подписва под Каблешков, за да потвърди истинността на казаното. Братя, вчера пристигна в село Недже Бага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в Оборищкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мидюра.
с няколко заптията. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака. Пушките гърмят, придружени от звън на черковни камбани, и юнаците се целуват един друг по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Тодор Каблешков. Бях очевидец, когато се извърши всичко горе казано в писмото на Тодора. Тръгвам за Клисура, за да направя същото. Никола Караджов. Да се разхождаш в Копривщица е нещо уникално и много зареждащо. За които от вас не знаят, Копривщица си е ту селище музей. Тук буквално всичко е запазено като от едно време, с изключение на някакви по-реставрирани сгради. Но да, тук човек може да си планира цял ден за разходка и не съм сигурен, че ще му стигне. Просто мястото е страхотно. Да. След като получава вестта, Георги Бенковски действа незабавно в Панагюрище. Властта в града е поета от въстаниците, които създават военен съвет, начело с Павел Бобеков. Между другото, той е бил и хилядник. А какво значи хилядник, може да потърсите и да пуснете по един коментар с намереното. И ето ни, отново сме тук на този стар каменен мост, на който един първи изстрел даде надежда за свобода на всички българи. Но пътя към нея е опасен и несигурен. Всеки удар на камбаната, всяка капка кръв пролята в този ден бе началото на борба, която няма да бъде забравена. Сега напускам Копривщица и поемам към Панагюрище, градът, който поема огъня на въстанието и става символ на непоколебимата воля на българския дух. Следващата ми спирка ще е домът на жената, която ще ушие знаме, под което хиляди ще вървят към смъртта. Знаме, което и днес кара сърцето да бие по-бързо.